Здравейте, аз съм доктор Андрей Минчев от Медицински център Афродита. В репродуктивната медицина най-важни са доверието, опита и правилния екип. Затова за нас е изключително важно, че днес в Медицински център Афродита и Memorial Hospital Group обединяваме своите усилия за експертиза тук в България. Заедно с доктор Леосман, лекар с над 20 годишен опит в областта на асистираната репродукция, ще работим заедно с български пациенти, където те ще могат да получат консултации, проследяване и лечение по международен стандарт, без да напускат страната. Нашата мисия е повече български семейства да получат достъп до съвременна медицина, международен опит, индивидуален подход тук в София. Вярваме, че когато силни екипи работят заедно, обединят своите усилия, даваме по-голям шанс и по-голяма надежда за успешен път към мечтаното дете. Консултациите с доктор Али Осман ще се проведат на 24 юни тук в Медицински център Афродита в София. Благодаря ви, очакваме ви. Hi, I am Dr. Ali Osman Koyuncuoğlu, an IVF specialist and the director of the IVF Center at Memorial Hospital Groups. On 24th June, I will be collaborating with Dr. Andrei Minchev at Afrodita Center to evaluate our patients. Our goal is to provide patients individual stimulation approaches based on the international guidelines. This valuable partnership has been made possible through the contributions of Mrs. Zvetsi and her company Medical Karaci. Hope to see you in Sofia.